Време е за традиционния семеен обяд. С уредите Candy си подготвен за всичко. Покривката блести като нова благодарение на пералнята с енергиен клас А-10%, а съдомиялната с инверторен мотор се справя с всички съдове само с едно щракване. А за десерт, майка ти показва на всички първото ти бебешко клипче. За тази сладост никой не беше готов. Пералния Candy с инверторен мотор и съдомиялна Candy с трета кошница за прибори. Сега с 5 години гаранция след регистрация на супер цени или изплащане на 10 безлихвени вноски. Свали новия Технополис ап и пазарувай още по-лесно. Технополис. Прави живота по-хубав. Домко. Интериорни вдъхновения. Направете вашия уникален избор в магазините на Домко в цялата страна, както и на нашия електронен магазин domco.com. Всяко вдишване е повече от дим. Вдишваш зависимост, вдишваш отрова. Твоето тяло не е лаборатория. Ти не си експеримент, бъдещето ти не е дим. Да поговорим с децата си, за да ги спасим от вейповете. Не дишай смърт. Включете се в кампанията на БНТ. Второто издание на подкаст Инспиро ще бъде посветен на темата тютюнопушене и вредните въздействия на различните токсични аерозоли върху дихателната система и не само. Известно е, че най-тежките увреди на дихателната система настъпват в ранна детска възраст. Не случайно и затова не съм поканил и детски пулмолог. Тези увреди свързват увредите не само в динамиката, но и в обемите на белия дроб. Тоест, пълното функционално развитие на белия дроб завършва до 25 годишна възраст. И ако настъпят инхалаторни увреди на дихателна система преди това, то съответният пациент е застрашен в бъдеще, в ранна възраст, да заболее от тежки форми на различни дихателни хронични болести, като бронхиална астма, тежко протичане, хронична обструктивна белодробна болест, белодробен рак, ранно развитие на белодробен рак и не само това. Могат да бъдат увредени и други органи и системи, като гастроинтестинална система, стомах, панкреас, пикочно-полова система, бъбрици, пикочен мехур. Вероятно това е по-малко известно за тези зрители, които не са посветени в медицината. Тенденциите в света са различни, съвсем различни от България. В развитите страни тенденциите са позитивни по отношение на употребата на инхалаторни токсични устройства с токсични аерозоли. Какво имам предвид? В развитите западни страни процента на подрастващи до 14 години, които ползват токсични аерозоли и различни електронни инхалаторни устройства е не повече от 10 до 11%. За съжаление, в България тенденцията е значително по-неприятна. По данни на агенцията, която следи здравеопазването в България, подрастващите пушат 2 пъти повече електронни устройства или различни други устройства, които подават токсични аерозоли. Например, в България данните между тази и миналата година, в тези последни 2 години са около 23,3%, което е доста неприятна тенденция. Още повече, в Съединените щати тенденцията за използване на инхалаторни устройства е такава, че в последните 10-11 години подрастващите страдат значително по-малко от ранни форми на карцином. С 1,5% ежегодно спадат карциномите в ранна детска възраст. По тези негативни тенденции ще говорим за България, разбира се. Ще говорим с доцент Снежина Лазова, която е известен български експерт по детски болести. Тя е не само педиатър, тя е специалист по детска пулмология, което означава болести на белия дроб при деца. С нея ще говорим и за различните форми на разпространение на тези инхалаторни устройства, които са до голяма степен нерегулирани в България. Доцент Лазова, добре дошла в студиото на Инспиро. Предлагам първо да дефинираме 3 понятия. Ще говорим за цигари, касаещи
конвенционалните цигари, които излъчват изгорели вещества от тютюна. Ще говорим и за електронни цигари, които са регулирани. Например, Айкос, така известния, и други подобни. И ще говорим за вейпови, които касаят девайси или устройства, които подават токсични аерозоли и не са регулирани на пазара. Но първият ми въпрос към вас е, след като дефинирахме понятията, кой е най-неприятният случай, за който вие знаете за използване на вейпове, за които имате този опит или сте прочела в научната литература? Благодаря за поканата. Изключително ми е приятно да бъда гост във вашето студио. За мен изключително безпокоителен факт и новина, с която се запознах в тази връзка, е случаите с употреба на вейп устройства, които са нерегулирани и освен основните съставки, които нормално се съдържат в електронната течност, съдържат и производни на канабиноидите, т.е. вещества, които имат психотропно действие. За жалост, деца, които употребяват съвместно вейп устройства, които съдържат тези съставки или в допълнение консумират райски газ или марихуана, са склонни за поведения, които изключително застрашават директно техния живот. Включително и смъртни такива случаи, които се дължат на отключена психоза и поведения, които са жизнено опасни. За мен това беше най-шокиращия случай. Друго вече от здравословна гледна точка, също безпокоителен факт е повишената честота на развитие на пневмоторакс и сред младежи, които употребяват ежедневно различни форми на вейп устройства, включително и наргилета и други форми на електронни цигари. Това е описано в литературата. Вече има и системни обзори, които свързват именно тези събития. Те се дължат на оксидативен стрес, възпаление, което настъпва в дихателните пътища, увреда на белодробен паренхим, включително фиброза. Това е от по-баналните случаи. Има и по-фрапантни такива с развитието на така наречения облитеративен бронхиолит или попкорн дизиз, изключително опасно състояние, което се асоциира с известните като безопасни овкусители и ароматизатори в вейп устройствата, които всъщност могат да доведат до сериозна увреда в дихателните пътища на децата и всички консумиращи. Колко често във вашата практика се срещате с родители, които водят деца или с деца, които употребяват подобни устройства? Какви са вашите наблюдения като специалист? В последните месеци мога да кажа, че се засилва интереса към това. Сякаш допреди това тази тема оставаше табу. В моите амбулаторни прегледи не е коментирана, не е обсъждана от родителите, не е повдигана от родителите. Децата често премълчават това като факт, но в последните месеци се вижда засилен интерес. Включително към мен се обръщат родители, чието деца консумират вейп устройства. Съответно, те са обезпокоени от този факт, посещават моя кабинет с зов за помощ за това как всъщност могат да помогнат на своите деца. Те търсят информация в интернет, търсят достоверна информация, опасяват се от това, което наблюдават. Обичайно случайно разбират, че тяхното дете всъщност употребява такива устройства. За жалост, обезпокоителен факт е, че те употребяват устройства, които се купуват нелегално в училищата и всъщност забраната за продажба не е решение, тъй като освен, че те ги купуват нелегално, тези нелегални устройства за жалост съдържат по-висока концентрация на никотин, отколкото тези, които биха могли да закупят официално на пазара. Това са устройства, които са нерегламентирани, съответно в тези течности могат да се съдържат наистина токсични опасни субстанции, включително и психотропни, които сериозно могат да застрашат и неврологичното здраве на децата. След малко ще говорим малко по-подробно за тези токсини. Вие скоро направихте популярна една статия в мрежата, която се нарича "Ароматни токсини в облаци от пара". Нали така? Или не бъркам? Точно така. Която придоби доста голяма известност, доста широк интерес предизвика в мрежата. Но какви са основните причини младежите да търсят подобни устройства? На мен ми е известно, че ако не се лъжа, преди 2-3 години бях проверил тези данни, че има над 7000 сайта, в които можеш да си поръчаш, от които можеш да си поръчаш подобни устройства. Но според вас, като специалист по белодробни болести, педиатър, кои са основните причини те да търсят подобни устройства с токсични аерозоли? На първо място това е интереса към новото и модерното.
Основен проблем на тези устройства е, че зад маската на това, че те са вкусни, приятни, обичайно с аромати на плодове, с аромати на бисквити, шоколад и ванилия, вкусове, които ние асоциираме с нещо приятно и нещо безопасно, облечени в наистина приятни опаковки, които са тренди, които са модерни, те приличат на модерните устройства, които те ползват, зареждат се с USB стик, както всички останали смарт устройства, които децата употребяват. И зад тази маска всъщност те не разбират, че става въпрос за нещо опасно. Те консумират тези вейп устройства, това остава от тях един приятен вкус, едно приятно усещане. Няма го дразненето и неприятния вкус в устната кухина, както след изпушена цигара. И всъщност по този начин те не осъзнават, че тези вейп устройства и въобще това, което те вдишват, реално има риска за тяхното здраве. Те смятат, че това е приятно, хубаво, вкусно и безопасно. Тренди, модерно. Да. Във връзка с това, нещо любопитно си спомних преди години, отпечатахме един брой на Инспиро, който имаше специфичен светло-зелен, бих казал неприятен за гледане цвят. И мнозина ми попитаха защо точно този цвят. И аз им обясних, че този цвят е взет от една анкета, направена сред младежите в Австралия, кой е най-неприятният цвят за тях. И те посочиха точно този светло-зелен, как да кажа, пастелно, но мръсно зелен цвят. И точно този цвят и сложихме на корицата на списанието, всъщност заглавието на списанието, темата на списанието беше тютюнопушене. Тоест да посочим, че има и не тренди цветове. Между другото, наистина ли вейповите са една по-безопасна алтернатива, защото се шири точно това сред общността, сред младите хора, че тютюнопушенето е вредно, но вейповите не толкова. Не са толкова вредни. При няколко години бях в Сан Антонио и видях как младежите масово по улицата бълват облаци от пара. Но там различни ли са съставките или са такива, каквито са в целия свят? Има си едни тенденции световни, които достигат и у нас. Различни устройства, тези устройства еволюират. Изначално, да, те са създадени с добрата идея да помогнат на заклетите пушачи, които потребяват класически цигари, да се откажат от този вреден навик, предлагайки им една по-безопасна алтернатива. Но тук говорим за една изключително опасна тенденция, която таргетира младите. Тук не говорим за таргетиране на пушачи, които да се откажат от пушенето на класически цигари. Тук говорим за това да се въвлекат в този вреден навик всъщност подрастващи, които никога до сега не са употребявали такива изделия. И под тази иначе добра идея, която е да освободим пушачите от пушенето на класически цигари, които ние знаем съдържат катрани, съдържат над 7000 вредни субстанции, 80 от които са карциногени, да им предложим наистина една в кавички по-безопасна алтернатива, но тук това нещо се изражда в таргетирането на млади потребители и които всъщност иначе не биха посегнали към класическите цигари. И всъщност това е опасното, но всъщност съставките в тези електронни цигари, в тези вейп устройства далеч не са безопасни и тепърва се установяват рисковете, които те крият за здравето на хората и по-специално на подрастващите. Да. Откакто влезе закона за срещу тютюнопушене 2012 година, ние се чувстваме по-уютно в ресторанти, в различни заведения, дишаме по-чист въздух. Но доколко според вас пушенето на електронни цигари, регулирани на пазара и такива, които са нерегулирани, все пак са по-безопасни? Има ли въобще нещо действително рационално в тази мисъл, че те са малко по-безопасни? Това, между другото, е доста опасно да го твърдим така открито, защото независимо от някои данни, които сочат, че те са добра алтернатива за отказ, да посоча за отказ, но не за дългопушене, все пак това е опасно да го казваме пред млади хора, защото в тях се набива мисълта, че са по-безопасни и това е една от причините много млади хора да пушат подобни устройства. Вие какво мислите точно по този въпрос? И бихте ли казали кои са най-неприятните, най-токсичните, най-увреждащи съставки? Поне 4-5.
Най-коварното с електронните цигари, независимо дали става въпрос за такива, които нагряват тютюнево изделие или се нагрява електронна течност, всъщност проблема тук е, че добавянето на различни овкусители и съставки, които намаляват дразненето в дихателните пътища, всъщност подтикват към това да употребяваме постоянно тези устройства. Една немалка част от тях съдържат достатъчно количество никотин, което категорично поддържа и всъщност създава и поддържа зависимостта към тези устройства. От друга страна е доказано, че добавянето и на ментол и други съставки, които подобряват вкуса и на класическите цигари, всъщност подтикват пушачите да пушат повече и повече. И по този начин увеличават продажбите, но всъщност застрашават нашето здраве. Така че маскирани зад тези приятни вкусове с отнети дразнещите ефекти върху дихателните пътища, всъщност ние не усещаме как подмолно тези съставки ни вредят. Като тук основно, освен никотина, разбира се, който довежда до развитието на зависимост, той влияе върху развитието на мозъка на подрастващите и всъщност води до поддържането на тази зависимост и до поддържането и желанието да продължават да пушат. Тук на първо място влизат и така наречените овкусители, подобрители на вкуса, които са регистрирани като безвредни, когато ги консумираме в храни, но не е доказана тяхната безвредност, когато ги инхалираме, когато те се нагряват и попадат в нашите дихателни пътища. Те предизвикват едно хронично възпаление и могат да доведат до една трайна увреда и до развитието до непредвидими ефекти върху белодробното здраве. Да не забравяме, разбира се, че в тези електронни течности се съдържат и токсини, като формалдехид и други токсични субстанции, които наистина сериозно могат да увредят организма, включително да имат и потенциален канцерогенен ефект. Така че категорично не са безвредни. Да. Между другото, малко вероятно хора знаят, че в цигарите има дори радиационни продукти. Между другото, различните компании, които произвеждат подобни устройства, се стремят да избягат от негативните тенденции на антиреклама и се опитват да създадат продукти, които са приятни за гледане, на приятни аромати, имат красиви лицева част, има хубави жени, интересни дами, добре облечени. Това до каква степен е форма на реклама, която наистина увлича младите хора, защото всеки един от тях иска да е модерен, иска да е съвременен. До каква степен това наистина е увличащо? Защото ние добре знаем, лекарите, че никотина е най-важната съставка. Но никоя никотинова компания, никоя компания, която произвежда тютюн, не желая да изведе никотина от тези продукти, защото ако това го направи, то тогава процента на пушачи в целия свят ще спадне. По този въпрос има много, много тънкости. Тоест, фирмите се опитат да избягат от всички атаки по този моден начин, да създадат красиви продукти, ароматични продукти, добре изглеждащи, да са привличащи за младите хора. Предполагам, че тази тенденция е видима и за вас. Категорично и смятам, че това е изключително важен маркетингов трик и всъщност това е водещото, което кара децата и подрастващите да посегнат към тези продукти. Те използват различни стратегии, освен цветовете, освен ароматите, освен това те използват наименования като light или нещо, което е леко или natural, естествено, с което се опитват да омаловажат опасностите, които се крият за тези продукти. Именно цялата маркетингова стратегия на тези компании е точно да се насочат към младите и подрастващите, които да посегнат към тези устройства и след това, благодарение на този маркетинг, те да продължат да ги употребяват и да не могат лесно да се откажат от това. Тук наистина ключовата съставка е никотина, дори в малки концентрации. Формата, под която се въвежда в тази електронна течност, тази форма на никотина е по-лесно усвояема от организма в по-високи концентрации и особено подрастващия мозък е изключително чувствителен и лесно развива зависимост.
зависимост. Да. Между другото, колко бързо развива детския мозък тази зависимост? Това е въпрос, който сега ми хрумна, защото е важно да го чуят тези, които ни гледат. Колко бързо едно дете може да стане зависимо? За жалост, много по-бързо, отколкото ни се иска и много по-бързо, отколкото при възрастните. Това е характеристика на развиващия се мозък. Юношеството е възрастта, в която може да се каже, че през живота ни най-интензивно се развива нашата личност и процесите, неврологичните процеси, които настъпват в мозъка в този период на живот, са изключително динамични, с много голям превес на отделянето на допамин. И има много голяма връзка между това как никотина стимулира отделянето на допамин и всъщност води до една наистина буря в съзнанието и в мозъка на тези деца. Това е една комбинация между забраненото, между интересното, между това, че го споделят с приятели и отделянето наистина тази експлозия от допамин, който атакува мозъка на подрастващите и всъщност кара те да започнат да искат и да продължават да искат да консумират тези устройства. Да, аз като помолок на възрастни знам много добре, че зависимостта от цигарите има два компонента. Единият е биологичната зависимост, тя, която захваща мозъчните рецептори, мозъчните никотинови рецептори. И другата е навика. Тази социална зависимост, нали, това приятно държение на цигарата, ръката. Разбират ли родителите, че има две форми, два компонента на тази зависимост? Защото много от моите пациенти казват, това е въпрос на навик, аз достатъчно е да спра, да пуша, да реша да го направя и известно време няма къде да се държа ръката, но ще свикна. Те разбират ли, например родителите разбират ли, че децата им имат зависимост свързана с мозъчни рецептори? Това разбират ли въобще? Как се отнасят родителите към този проблем? Смятам, че в последните години това е така значително предизвикателство пред родителите на тинейджъри. Разбира се, срещам и родители, които четат и се интересуват. Те изключително много се вълнуват за това какво точно устройство консумира тяхното дете. Опитват се да се информират какъв е процента на никотина. Има ли никотин в тези устройства? Разсъждават кое е по-добрата алтернатива за техните деца. Има и родители, които стигат до извода, че е по-добре да кажат на своето дете да не се крие. Съответно, те да знаят какво устройство употребява, за да имат известен контрол върху това и опитват да вникват в причините, които са довели до това детето им да посегне към ползването на вейп и дали всъщност зад това поведение, задържането на това поведение се крие тревожност или депресивно състояние, се опитват да им помогнат. Но масово в обществото смятам, че няма разбиране по тази тема. Счита се, че това е просто една поза и че всъщност трябва да използваме забрани, да порицаваме децата, да им забраняваме, да им отнемаме парите, т.е. да не им даваме пари, за да не могат да си ги купуват сами, но всъщност това не са правилните методи. Правилните методи са наистина да има подкрепа за тези младежи, да се търсят причините, поради които те са посегнали изначално да опитат, а те опитват и това е съвсем нормално в човешкото развитие да се опита, но въпрос е след опитването дали това ще остане като един вреден навик и ако това се случи, тогава да се търсят какви са подлежащите причини за това и наистина да се работи с тези деца с една правилна подкрепа, а не с забрани и порицания. Между другото, сега се сещам, че днес, например, прегледах двама мои болни, които бяха с тежка дихателна недостатъчност, с тежки последствия от дългогодишно тютюнопушене и двамата са започнали в ученическа възраст. Тоест, вие виждате началото, аз виждам последствията. И тези двама пациенти бяха при мен с кислородни апарати и те едва сега в последните години осъзнават какво се е случило. И тук е момента да кажа, че какви са тежките последствия в България от тази ранна форма на употреба на токсични продукти и по-специално на вредните ефекти на тютюнопушенето. В България има над 300 хиляди болни от хронична обструктивна белодробна болест. Не по-малко от бронхиална астма и тези, които пушат, увреждат много по-тежко белия си дроб и астмата се превръща в хоп, т.е. тя става много по-тежка като протичане. Ежегодно има 4000 болни минимум от карцином на белия дроб. И всичко това са последствия на тютюнопушенето. Бихте ли казали като педиатър какви са другите увреди на тютюна, за които ние не подозираме на тютюнопушенето? Знаем вече за тази зависимост, знаем за увреждането на белия дроб, знаем за мозъчната зависимост. Има ли други органи и системи, които вие бихте очертали като рискови при употреба на тютюневи произведения? Ето аз преди малко
казах за тенденциите в Съединените щати. От 2000 година, в продължение на повече от 15-17 години следят младите хора и виждат, че тенденцията за развитие на ранни злокачествени болести спада с 1,5% всяка година. Вие имате ли някакви данни за България и въобще кои са органите и системите, които могат да бъдат засегнати допълнително от тютюна? Като педиатър и детски пулмолог няма как да не се вълнувам от тези теми. Изключително важен въпрос е тютюнопушенето при бременните. Има редица доказателства, които потвърждават, че употребата на тютюневи изделия от бременните, включително пасивното тютюнопушене при бремени, води до раждането на деца с по-ниско тегло. Генетично залага тези новородени деца да бъдат предразположени за една по-малка белодробна функция при възрастни, включително предразполага към по-чести инфекции и в последствие по-ранно развитие и на хроничната обструктивна белодробна болест. Така че тук говорим за една епигенетика, за едно залагане на това как ще се развиете първа в бъдещия организъм още в утробата на майката. Така че това са изключително важни въпроси. Много сериозно внимание се обръща и върху пасивното, вторично и третично тютюнопушене при децата, особено при родителите, които употребяват класически тютюневи изделия. Това изключително много вреди върху развитието на тяхното здраве, както и за отключването на бронхиална астма, така и за по-чести респираторни инфекции. Често се неглижира. Традиционно България е държава, в която имаме нисък праг на чувствителност към пушачите. И някак се възприема това нещо като нормално. Често за родителите това, че те не пушат в дома, или че пушат на абсорбатора, или че пушат на терасата, е достатъчно, за да предпазват техните деца. Това не е така. За жал, след една изпушена цигара, аерозолите, които се отделят с издишания въздух от изпушилия цигара в следващите дори часове, може да увреди здравето на хората около тях, включително малките деца. Така че обезпокоителни са тези факти и смятам, че това е една от причините, поради които и употребата и на вейп устройства, и на различни други алтернативи на класическите цигари всъщност е по-сериозна у нас, тъй като традиционно ние имаме една намалена сензитивност към това, че пушенето е вредно. Ние сме го приели като нормалност. Това е интересен подвъпрос. След малко ще се опитам да го формулирам, но малко хора в България знаят, че хроничната обструктивна белодробна болест може да настъпи и преди 40 годишна възраст. Не по-малко от 3% от болните с хронична обструктивна белодробна болест стартират болестта съвсем рано. Между другото, тук е любопитно да кажа, че Еми Уайнхаус всъщност загина от тежко усложнение, от дихателна недостатъчност и тя имаше хронична обструктивна белодробна болест, доколкото знам, на около 30 години. Точната възраст на нейната смърт не ми е известна, но някъде около 30 години. Тоест, тя вече имаше развита хронична обструктивна белодробна болест. Аз имам близки приятели, които започнаха хроничната обструктивна белодробна болест преди да навършат 40. И в този смисъл това трябва да се има предвид, че това може да настъпи много, много, много рано. Между другото, под въпроса ми беше, че според вас, каква е причината ние българите да се отнасяме така толерантно към тютюнопушенето? Преди години имаше едно изследване на списание The Economist, където имаше една интересна графика, която е свързана с приходите на глава от населението и един скор. Имаше една точкова система за щастие. И се оказа, 2010 година беше това издание, имам го вкъщи, любопитните могат да ми пишат и ще им го посоча. И там се оказа, забележете, че ние българите сме на едно от последните места по индекс на щастието. Така както ние си мислим, че сме една щастлива държава, щастлив народ, всъщност се оказахме с поточкова система близо до Ирак, близо до Хаити, което претърпя такива тежки погроми. Ирак, което имаше война. И се оказа, че причината за това е всъщност, че българина не е много щастлив. Българина не е щастлив. Защо? Защото първо има малко приходи и не се интересува много от здравето си. Той не хая за здравето си. С други думи, ако трябва да кажа, да се изразя по-просто, той няма какво да губи. В този живот и го живее с силно темпо, на екс, както се казва. Съгласна ли сте с това? Има ли такава, забелязвате ли такава тенденция? Според мен, българина, както казахте, вие има наистина много ниска сензитивност, много някак се отнася изключително толерантно към всякакви увреждащи фактори. Не се грижи за здравето си. Профилактиката в България е на много ниско ниво. Категорично да.
От друга страна, пред мен пък са по-младата генерация хора. Аз работя с родители на моите пациенти, които са по-младо поколение хора. Мога да кажа, че те са по-ангажирани към своето здраве. Това са моите лични наблюдения. Повече се интересуват за това какъв въздух дишаме, каква храна ядем и съответно са загрижени за здравето на своите деца. Мисля, че там има една тенденция, която се обръща и всъщност там е и таргета и на новите устройства, които всъщност апелират за това, че ние сме по-здравословни, че няма проблем, може да се пушат тези устройства и по този начин се размиват нещата. Имаме две поколения в България. Едно поколение, което то си пуши, живее на макс, не се интересува каквото се е случило, започнали са вече да пушат от по-ранна възраст, продължават, не желаят да се откажат от този навик, но има и младото поколение, което идва, което пък посяга към тези устройства по съвсем различни причини. Поради тревожност, поради депресивност, поради повишено екранно време, по-малко игри навън. Това са все фактори, които потискат младежите и всъщност довеждат до такъв тип поведения. Има проучвания, които за жалост доказват, че подрастващи, които са започнали в по-ранна възраст да употребяват вейп устройства, има по-голяма вероятност като млади възрастни да посегнат и към класически цигари и така се получава едно преливане и всъщност нищо не печелим. Напротив, все повече пушещи и все повече употребяващи токсини има, започвайки от тази по-млада възраст. Това е големия риск, когато се обсъждат рисковите на тези тренди устройства, инхалаторните устройства, които младите ползват, че много рано закрепват тази зависимост и по-късно минават към конвенционални цигари. Даже има едно проучване, което сочи, че една голяма част от тях пушат и конвенционални цигари. Между другото, тук се сещам да попитам за наргилетата. Нищо не споменахме. Много млади хора считат, че пушейки наргиле не уврежда здравето си, но те не подозират какво има в наргилето. Наргилето е абсолютно алтернативен, подобен продукт на вейп устройствата, просто по-голямо устройство. Включително сега на пазара има и електронни, и смарт вейп, смарт наргилета в най-различна форма. Абсолютно същия принципа и съответно течността, която се инхалира, крие подобни рискове, каквито и вейп устройствата. Нещо, което ми направи изключително голямо впечатление в разговор с майка на дете, което употребява вейп, е, че тя ми сподели: знаете ли, вие пушила ли сте някога вейп? Аз лично не съм употребявала, но тя, за да види какво усеща нейната дъщеря, всъщност решава да опита от това вейп устройство и каза: то много приятно. То е изключително вкусно, с много приятен аромат, много интересно. След това остава един приятен вкус в устата и всъщност остава с впечатлението, че това е нещо безопасно. И тя се затрудняваше в това всъщност да убеди своята дъщеря, че наистина това крие здравен риск. И търсеше начини, по които реално да й обясни и да й демонстрира, че с това вреди на своето здраве. Как нещо, което е толкова приятно, цветно, има такъв хубав вкус, всъщност може да бъде опасно. Малцина знаят, че ако се пуши едно наргиле, ако човек пуши сам, има над около 200 инхалации, доколкото знам. Представете ли, това са 200 инхалации при средно 16-18 или дори по-малко инхалации при една конвенционална цигара, което означава, че ако пушат двама, всеки един от тях инхалира по 100 пъти. Това е сериозно. Ако има вътре никотин, става сериозно. Да финализираме нашия разговор, ние може да си говорим с вас много дълго. Виждате ли някаква възможност, какви спешни мерки, накратко ми кажете, трябва да бъдат възприяти в България, за да можем да прекратим тази негативна тенденция сред младите хора? Смятам, че пътя на забраната не е най-ефективния. Ако трябва да говорим за забрана на продажбите на тези устройства, трябва да се помисли върху регулация на това дали се прилагат, дали в тези устройства се влагат овкусители и съставки, които именно подобряват вкуса и са атрактивни за подрастващите. Има държави по света и в Европа, които налагат бан, т.е. те забраняват добавянето на тези овкусители. От друга страна, трябва да има контрол върху тези цветни опаковки, т.е. трябва да бъде упоменато върху опаковките на тези устройства, че те са опасни. Именно примера, който вие дадохте с цветовете, които отблъскват, а не цветове, които привличат. Но на първо време, като се случат всичките тези законодателни промени, трябва да повишим информираността на младежите, защото смятам, че подрастващото население, тинейджерите, освен че са склонни да опитват много неща, в тях се заражда и усещането за самосъхранение. Те също се интересуват от своето здраве и когато адекватно им бъде поднесена една здравна информация и обективно, те по-лесно могат да бъдат убедени, т.е. да бъде алармирано, да им бъде казано предварително, че това представлява риск, за да могат те все пак да вземат някакви също адекватни решения за своето здраве.
Много благодаря за този разговор. За мен беше изключително приятно да ми гостувате в студиото. Сент Лазова. Благодаря. Хубав вечер ви желая. Благодаря за поканата. Във втората част на подкаст, на здравния подкаст Инспиро ми гостува един страхотно голям, добър, не бих казал стар, но скорошен приятел, толкова добър, че аз не мога да въобще да изчисля времето, в което ние сме били приятели. Струва ми се, че сме били приятели от детство. Мариан Вълев, който е моя гост, приятелите го наричат Мъро, е завършил актьорско майсторство, драматичен театър, но незнайно защо, ще разберем след малко, предпочита театъра пред киното. Много хора го разпознават, но малко хора го познават. Познават го през екранния му образ, а този образ не е това, което е Мъро в действителност. Познават го като безкомпромисен тип, като един мъжкар, който е агресивен, едва ли не като мутра, но всъщност тези, които го познават отблизо, знаят, че става въпрос за един съвсем различен човек. Това е една чувствителна душа, един емпатичен мъжкар, мислещ, мъдър бих казал дори, с когото много често си говорим за кино, говорим си за режисьори, нас не свързва освен всичко друго и любовта към Клинт Иствуд. Мъро е изключителен приятел. Аз го обичам. Ако бях жена, щях да го обичам по различен начин. Аз го обичам като приятел. Моя син го обожава. И за това бих казал следното, че при Мъро мога спокойно да оставя детето си, а всеки един от вас, и той ще направи от него, ако е мъжкар, ако е момиче, ще му даде най-голямата си мъжка нежност. Добре дошъл в студиото ми. Благодаря, професоре. Мъро. Аз все пак трябва и да направя едно уточнение. Първо, благодаря, разбира се, за доверието и за поканата, но твоите зрители вероятно не знаят, че ти си кръстник на последния ми филм, на Чалга. Тоест, самата истина е, че аз си спомням, когато една вечер ти разказах за сценарий и ти разказах, че изнемогвам и се чудя как да започна този филм, не за да стане хубав филм, просто за да го извадя от себе си, защото той ме беше блокирал, историята ме беше блокирала. Всъщност, ти си човека, който ми даде смелост, и след нашия разговор, после срещнах един друг наш общ приятел Петър Петров, и след нашия разговор аз просто реших да направя филма сега и в този момент. Така че, освен, че сме приятели и освен, че все пак споделям с доста хора, те приемам като свой ментор, ти си и кръстник на филма ми. И да, любовта към киното е това, което ни свърза, но много други различни неща правят приятелството ни много по-пълно кръвно. Разбирам. Между другото, защо всъщност кръсти филма си Чалга? Той има невероятен успех. Как го преценяш като съобразно бокс офиса? Бокс офиса е чудесен. За миналата година беше най-силният български филм като бокс офис, което е голямо щастие, тъй като все пак това беше един независим, или както се нарича, инди филм, индипендент филм. Не знам на какво се дължи този успех. Честно казано, това, което знам е, че се постарах да разкажа историята на две момичета, представителни извадки на съвременното общество от така наречени тинейджери и малко пораснали тинейджери. И ми си искаше да поставя едно приятелство в контекста на заобикалящата ни среда. А защо Чалга? Думата Чалга винаги... честно казано, какво означава Чалга? Чалга означава човек, който барабани. Това е буквалният превод. Оттам нататък Чалгата се превърна в музикален жанр, но Чалга за мен винаги е била тази повърхностност. Тази повърхностна култура, културата, която насажда в младите хора, че успеха трябва да дойде много бързо, светкавично днес и сега. Много можем да говорим на тази тема за Чалга обществото и когато кажа Чалга, аз нямам предвид само България. Общо взето, ние живееме в Чалга общество, в световно Чалга общество, тъй като моделите за подражание
без да искам леко навързвам разговора си с доцент Лазова, но моделите за подражание вече са работят толкова ефективно спрямо младите хора, че при тях им трябва само да им блеснеш с един прожектор в лицето, да им обещаеш сбъдната мечта, стига да приличат на човека, който според тях е сбъднал мечтите си, и те са готови да лапнат по един вейп, или пък да направят някои, както е във филма, компромиси с достоинството си и с възпитанието си. Тоест, това е обществото, в което живееме, за добро или за лошо. Аз като артист имам възможност да обикалям и имам щастието да попадам в най-различни съсловия и групи хора. Не смея да кажа най-високи до най-ниски, защото това не е правилен израз, но по-скоро в най-различните, от черното до бялото съсловие, и виждам много добре какво се случва. Между другото, за мен ми е ясно. За това чалга. Да, гледах филма, за мен наистина беше любопитен. Между другото, трябва да призная, че аз много рядко гледам български филми от началото до края, но Чалга го гледах до края, не само защото това е твой филм, а просто бях любопитен. Какво се крие за това заглавие? Между другото, ти си рокаджия, що не го кръсти рок по време на Чалга? Защото това е по-скоро заглавие за документален филм, а Чалга е все пак самото име носи някаква стойност. Тоест, зрителя ще има право да разбере защо се казва филма Чалга. Лесно ли го избра заглавието? Да, от първия път. От първия път. Той просто нямаше как. В смисъл, аз разказвах за така наречената поп-култура в България и за мечтата на едно момиче да стане певица. Все пак, нека и не забравяме нещо, че това е тинейджърски филм. Разбирам. Успеха, който имаше спрямо така хората, които отдавна са минали тинейджърската възраст, ме направи много щастлив. Но историята беше адресирана и като жанр, и като киноразказ беше адресиран към 16-17 годишни хора. Между другото, говорим за филма, за Чалга, за обществото, и свързвайки това с предната ни тема за вейповите, какво е твоето впечатление, когато ходиш тук и там, ти обикаляш много? Честно какво казвам, се случва? Честно казвам, когато слушах разговорът с доцент Лазова, в един момент имах чувството, че ме снима скрита камера. Тъй като между другото, да те хвана. Още ли пушиш? Да. Още ли пушиш? Аз съм честен човек. Обещаваме, че няма да пушиш повече. Много важни неща се казаха. Аз мога да кажа как аз ги възприемам. Аз се оплаших, честно казано. Искаше ми се, доприиска ми се, когато бях на онези години, все пак аз и малко по-късно пропуших. Аз пропуших в ранните 20 години. Искаше ми се тогава аз да имам тази информация, която сега се представя на младите хора. Този опит да придобиш. Искаше ми се да знам всички тези неща, които изговорихте с доцент Лазова. Да опиташ. Може би тогава нямаше да посегна към цигарите. Тоест, и когато си говорим как е ключа, тъй като това е порок. Аз нося този порок. Осъзнаваш ли го това, че ти си зависим? Абсолютно го осъзнавам и не го крия и не се гордея с него, но аз съм зависим. Ментално, най-вероятно и физиологически съм зависим и в никакъв случай не съм щастлив от това. И моя живот, така казано, малко по-поетично и метафорично е, аз вървя към една пропаст, която знам, че ще ми се случи и съм достатъчно очевидно прост или глупав човек, за да вървя към пропастта и да казвам, натам съм тръгнал, така отивам. Тоест, това е този менталитет, за който говорихте, за онова поколение, което вече се е научило. Аз вярвам, че училището, вярвам, че любознателността, вярвам, че обучението, информацията би могла да свърши работа, за да може по-младите хора да не повтарят моята грешка. Колкото до вейповете, опитах вейп, не е моето, аз съм тютюнджия. И пури съм опитвал, не е моето. Така че с ръка на сърцето си го казвам, Коста, линчувай ме, това съм аз. И изключително съжалявам, че съм направил.
най-голямата грешка в живота ми е тази. Между другото, Да никой луд не признава, че е луд, никой прост човек, нали, ни казва, че е прост и си умен човек и това е известно и ти прави чест, че говориш така за един порок. Бих искал да между другото, обикновено на моите пациенти казвам, на машкарите, какъвто си ти, казвам, големия машкар има воля да откаже цигарите. Ето аз ти казвам, ако си голям машкар, откажи цигарите. Добре, ами сладки са ми. Разбирам. Един въпрос друг, който според мен... Но ще ги направя, извинявам се, следващия път, когато дойда при теб, тъй като твоите зрители не знаят, но може би подозират, че ти понякога леко и насила ме вкарваш там в ония апаратури и ме успокояваш, но може би следващия път се страхувам да вляза, защото ще ме оплашиш и ще ми кажеш, спирай, момче, вече е късно. Аз чакам този момент. За сега твоите показатели са добри, но имай предвид, че трябва да се откажеш докато са добри. Когато станат лоши, вече е твърде късно. Маро, дай да говорим малко за твоята професия. Малко да разясним защо всъщност избрах киното. Да те така подведа с два въпроса. Защото не обичаш да заучаваш текстове, имаш бели петна, когато излезеш на сцената, имаш сценична треска или просто друга е причина? В смисъл, аз съм играл, имаше едни години в България между 90-та и 2000-та година, когато беше много трудно да правиш кино, да правиш театър. Тогава всъщност се беше зародиша на така наречената чалга култура. Когато хората оцеляваха и последното, от което имаха нужда, е някаква духовност. Те предпочитаха да ядат, да танцуват, да слушат музика, да се наядат и напият и на следващия ден отново да работят. Така е. И така е било и това не е само в България. Минали сме през този етап. Тогава беше много трудно да се прави кино. Беше невъзможно. И аз играех в театъра. 5-6 години играх в театър 199. Няколко представления. Принципно аз не се харесвам като актьор. На теб ти е известно, нито като режисьор, нито като сценарист. Правя го, защото нямам какво друго да правя. И имах кошмари и до сега ги имам. Значи от 99-та година до сега, това са 20 и няколко години. Аз имам кошмари, че се забравям текста на сцената. Аз не сънувам, че ме убиват, гонят, преследват, измъчват. Аз сънувам, че забравям текста на сцената. Също така смятам, че не съм достатъчно добър като актьор, за да излизам пред хората на жив контакт. Говоря честно. Не искам да ми кажеш не добър актьор си. Казвам честно, ти постави диагнозата. Другото нещо, което много се страхуваме, чисто физически, че няма да издържа на представлението. Последно, преди играех театър при 7-8 години, изиграх 100 поредни представления на един моноспектакъл на Ерик Богосян ВИП. Тогава тези 100 представления бяха за около година и половина. Горе-долу на всеки 3 дни играех на живо и много се изтощавах и после трябваше да компенсирам по някакъв начин и го компенсирах с алкохол, с повърхностен начин на живота. Което не беше добре, защото това започна да ми измуква. Слава Богу, сега не пия. Нали? Но ми се наложи наистина в един момент на стопното представление да спра и да кажа: стига толкова, не искам повече театър, изяждаме, убиваме, уморяваме, не искам да играя повече театър, не искам да дам тая енергия, защото няма хапка енергия. Оттам повлече и крак актьорската ми игра в киното. Все по-рядко и по-рядко приемах предложения да играя като актьор. Последният филм, сериал, в който съм снимал, беше при 3 години, извинявам се, като актьор. Това е Дяволското гърло. Преди това съм снимал някакви, но 3 години не играя като актьор. Предпочитам да насоча усилията си към сценариите, към режисурата, към правенето на кино. Вярвам, убеден съм, че там съм по-полезен. Така стана прехода между театъра и между киното.
При мен е така. Наричиме както ти постави диагнозата. Не, ти си ми го казал и друг път. Исках да го чуят и зрителите. Да. Знам много добре, че си откровен, защото ти няма какво да криеш. Ти имаш достатъчно добро име и си достатъчно вече зрял в професията. Но между другото ще задам, схрумна ми да задам класическия въпрос на Райнер Мария Рилке, който той задава на един млад поет. Чух го сега преди малко от теб, ще го задам. Би ли умрял, ако не можеш да играеш в киното, или би ли умрял, ако не можеш да бъдеш актьор? Разбира се, въпросът, който задава Рилке, е за поет. Преди малко ти каза, че не можеш друго. Да, духовно. Какво би се случило, ако не можеш да бъдеш актьор? Значи, общо взето при мен духовната и физическата смърт е едно и също нещо, така че предполагам, че отговора на въпросите е да. Може би духовно ще умра, със сигурност, което означава, че може би ще функционира месец, 2-5 година. Какво би правил друго? Какво можеш? Да, знам. Слава Богу, щях да продължа да гледам кино. Да гледаш кино. До края, да. В смисъл, аз съм, може би, единственото нещо, в което съм добър, е да гледам кино. Ние двамата с тебе сме големи киномани, това ни свързва, обожаваме Клинт Истот. Човек е жив още и работи. Клинт Истот, дай Боже да направи още филми. Мисля, че обожаваме това. Ще снима още. Разбира се, ние имаме различни любими филми. Веднъж ти каза Кръстникът, ако не се лъже, най-големия филм. Не, Кръстникът. Аз казах Среднощен каубой. Кой ти е любимия филм? Ето сега, Среднощен каубой, структурно Чалга разказа, структурата на разказа на Чалга е изцяло... Затова ти задавам този въпрос. Да, разбира се, аз не го крия изцяло. То не може да се каже, че е прекопирана, защото структура не се копира, но е заимствал съм от структурата на филма на Джон Войт и Дъстин Хофман, на Шлезинджер, и съм поставил моята история от Чалга изцяло в структурата. Тоест, историята на Чалга беше обута в обувките на Среднощен каубой. Мога да разкажа една интересна история, ако имаме време, което е много важна история за какво значи изкуство всъщност. Изкуството е комуникация. По това няма спор. Но преди няколко години снимахме Южен вятър в Сърбия и разговарях с режисьора Милош Аврамович и с кастинг режисьора Ненад Павлович и разговаряхме за това, че тогава пишех Чалга. И те разказаха. И им разказвах всъщност за какво става дума в историята. Им казах, има един филм Среднощен каубой, който много харесвам от 69-та година на Шлезинджер. И мисля, че ще сложи историята в структурата на този филм. Пък каквото и излезе. И те ме погледнаха много странно. Двама сръбски режисьори. И казвам, какво лошо ли? Това не е плагиатство. Аз не крада историята, аз просто използвам структурата. Това означава, че някой, като е направил къща, никой друг да не прави къща, защото е плагиатство. Не, има нещо друго, викат Мариан, което трябва да знаеш. Знаеш ли кой е този човек до мене? Милош Аврамович казва за Ненад Павлович. Казвам, Ненад, а знаеш ли вика кой е баща му? Баща му е Живодар Павлович. Така наречен Жика Павлович, майстора на сръбското черно кино от 50-те години. Казвам, чудесно. А знаеш ли, каза, че всъщност той е бил най-добрият приятел в края на живота си на Джон Шлезинджер, на автора на Среднощен каубой. Казвам, не. Вика, ще ти разкаже историята каква е. В Венеция, 65-та година, въпросния Жика Павлович печели Златния лъв и към него се приближава един усмихнат млад американец. Филма се казва "Когда съм мъртъв и бел". Когато съм мъртъв и бял. Прекрасен филм, страхотен филм за едно младо момче, което преследва мечтата си да стане певец на тогавашните панаири в Сърбия. Намира едно приятелство. Оттам тръгва. Което е всъщност едно момиче от малък град в България преследва мечтата си да стане певица. Да, подобно, да. Но намира приятелство. Разказа в Среднощен каубой. Едно момче от малък американски град преследва мечтата си в Ню Йорк да бъде мъжко жиголо, но намира приятелство. И аз връщам се на историята. И аз казвам, как така по дяволите? И вика, този усмихнат американец се доближи до баща ми и му казал: аз имам една прекрасна история, която от години не мога да напиша, за един каубой и един дребен
нюйоркски бандит. Мога ли да използвам вашата структура? Да. За да обуя моята история във вашите обувки и Живодар се усмихнал. Казва, разбира се, как се казвате? И човека казва, аз се казвам Джон Шлезинджер. 5 години по-късно излиза среднощен каубой, печели 4 Оскара и се превръща, може би, в един от най-важните филми на времето. Защо разказвам тази история? Нали, търсихме дефиницията за изкуство. Аз, все още жив, общувам с бащата на Ненад, с Жика Плавович, същевременно през Джон Шлезинджер и може би някой ден, така някой през мен ще общува с някой друг човек. Тоест, това е красивото на киното. Комуникацията. Това е красивото на киното. Докато при театъра е малко по-различно. Театър е спринт. Театър е живо изкуство. Или си там, или губиш. Докато киното е маратон. Това е нещо, което много Маро, между другото, един голям български поет казва, че киното, да ме посретят тези, които обичат повече театър, аз обичам много театъра и ти също, казва, че киното е по-поетично изкуство, защото зрителя може да го гледа по всяко време, т.е. време и действие, място не съвпадат. Ами, огромната разлика между театъра и киното всъщност е, че в театъра имаш един план. В киното ти имаш много близки планове. Ако искам да видя моя герой, как преживява даден конфликт или взима важно решение, което е важно за живота му, аз мога да сложа камерата много близо до него и ако актьора, да речем, е Клинт Иствуд или режисьора е Клинт Иствуд, тогава се получава тая връзка, емоционална връзка между зрител и публика. В смисъл, няма добри и лоши филми. Има емоционални и неемоционални филми. Между другото, виж колко любопитна история, каква ирония на съдбата. Аз, който съм започнал да гледам филми с огромно удоволствие и съм запален от Джон Шлезинджер и от Среднощен каубой, в момента разговарям с режисьора на Чалга, който е взаимствал тази история и който, разбираш ли, е мой приятел. Това е уникално. Това е уникално. Това е общуването и така. Това е много, много красиво. В смисъл, от древногръцкия епос, през Шекспир, всички истории са разказани вече. От тук нататък ти имаш архиетипите. Ти четеш Братя Карамазови и откриваш 6 архиетипа т.е. 7 архиетипа на актьорската игра са там. Падналата жена Грушенка Графена, високия идеалист Екатерина Ивановна, имаш убиеца Смердяков. Княз Мишкин. Там е още по-поляризирано. Но имаш Митя Карамазов в Бохема, имаш Иван Карамазов, умния, прозорливия човек, имаш добрия, нежния човек Алеша, имаш Смердяков, убиеца, естествено имаш демона, нали, най-големия злодей в световната литература е Фьодор Карамазов. Общо взето, и ние ги намираме и в Ричард Трети, героите, нали, най-големия злодей. Архиетипите на всичко това, което ние правим в киното, то се съдържа в древността. Ние просто продължаваме този път и комуникираме. Това е най-красивото нещо за мен. Между другото, тук ме хвана на тясно и бих искал да ти задам един въпрос от Карамазови. Когато единият от братята Карамазови задава на другия въпроса, ако трябва да убиеш едно дете, за да спасиш целия свят, ти какво би направил? Би ли го направил? Това е един невероятен въпрос. Тук се крие цялата философия на нашата етика. Знаеш ли какво е трагедия? Трагедия е драматургията, където конфликта е неразрешим. Останалото е драма. В драмата ти разрешаваш конфликтите. Но ето идва един такъв момент, в който героя трябва да вземе решение. Какъв е твой въпрос? Твой отговор какъв е? Знаеш много добре какъв е отговор. Аз отговора знам какъв е. Аз ще кажа моя отговор какъв е. Аз не бих искал дете да пострада за сметка на света. Чудесно. Такъв е отговор. В какъв свят живееме, ако позволяваме дете да пострада? Маро, кой е всъщност човека, на който дължиш най-много в актьорството? Кой е твой учител? Той е човек, на който дължиш наистина много. Не мога... Кой те запали? Да станеш актьор. Запалиме любовта ми към киното, разбира се. Запалиме онова усещане в киното с цигарения дим. Синия екран, героите, които
бяха живи и начина ми да избягам от действителността, в която живеех тогава, в детството ми. Това ме запали. Аз исках да приличам на тях. Исках да съм като тях. Не исках да живея този живот. И затова избягах. Никога не съм ходил в детски училища, в театрални студия. Никога не съм бил подготвен. Явих се. Аз бях приет право. Всъщност. Софийския университет. 97 година. Да, 97 година бях приет право, после казармата, после си викам, мамка, не ми се учи. Не искам да уча право. Не искам да уча закони. Искам там, като ние, като Робърт Де Ниро, като... Маро, имам следния въпрос към теб. Ти пишеш сценарии вече. Да. Ако имаш възможност да поканиш един голям актьор мъж и една действително легендарна жена, кои двама актьори би поканял в твоя филм? Без съмнение Клинт Иствуд. Един и ще го поканя чисто... ще имам щастието хипотетично да го поканя, за да го наблюдавам и да се уча от него. Тъй като актьорската игра и режисурата от ден първи до ден последен, докато поемем последния си дъх на тази земя, ние се учим. Тоест, Homo Ludens, играещия човек, всъщност е учещ се човек. При нас няма постулати, при нас всичко расте. Както ние устаряваме, такава и физиологията на актьорската игра. А сега би ли издал, върху какво работиш в момента? Работим върху, т.е. естествено, не е тайна, всички знаят, след около седмица започват снимките на 6-ти сезон на Под прикритие. Аз съм част от екипа. Разбира се, работя върху мой филм, но не знам, т.е. спортен филм. Спортен филм, който възнамерявам да снимаме в Арабските емирства. Като актьор имаш ли мечта да те режисира някой? Клинт Иствуд, повтарям се. Не, разбира се. Няма как да си добър актьор, без да имаш добър режисьор, без да имаш добър оператор, добър сценарист, добър монтажист. Актьора обикновено е онова нещо, което виждат хората. Труда на стотици хиляди хора се капитализира в един близък план на един актьор, който в повече случаи не знае за какво става дума дори. Маро, ако трябва да се уединиш за няколко години, кой филм би взел с тебе? Да го гледаш, да се наслаждаваш, който никога няма ти омръзна. Аз това е имало едно време в Америка на Серджио Леоне. Велик филм. Който е, изключителен филм. Не казвам, че е любимия ми филм, но смятам, че е най-вълнуващия и емоционален и мъдър филм, в който действително плача, защото виждам живота от самото начало до края. Серджио Леоне е изключителен артист, но иначе бих взел със себе си, може би, Жокера, първия Жокер, който за мен е съвършеният филм, заради посланията, които съдържа. И заради съвършенството на това как е направен. Говоря за всичко от музика, камера, актьорска игра, работа на художници, работа по сценарии, режисура блестяща на Тод Филип. Но важното е посланието. Затова понякога забивам и с години не пиша. Защото не искам да напиша просто следващата история, която ще влязат хора, аз ще направя пореден филм и в един момент ще се гледам отстрани, ще се самонаслаждавам на себе си заради някакво болно его. Ако нямам послание, по-добре да не правя нищо. Нямам толкова време в живота си дадено, че да правя глупости. Между другото, ти спомена музика, а в студиото е моя син, който е голям фен на Ван Хален. Знае много добре, ти си му разказвал, може би ще му бъде любопитно отново да чуе, и зрителите, че ти си имал среща с Ван Хален. Всъщност, каква музика слушаш? Каква музика слушаш? Среща е силно казано. Съседи Ван Хален си бил в един бар. Аз бях с Слаш в един бар. С Слаш в един бар, но бях и съседи Ван Хален, но... Той нито знае кой съм, нито нищо. Просто му кимнах с глава и това беше всичко. Това беше в уния години, когато живеех на Сънсет Стрип, на Холивуд булевард. Те бяха там тия момчета. Каква музика слушаш? Хеви метал. Аз съм си...
Разбира се, слушам всичко. Не мога да се огранича. Слушам и чалга дори, защото трябва да имам представа какво се случва. Харесвам електронна музика, харесвам класическа музика. Знаеш, увлечението ми по джаза, разбира се. Но ако ме попитат някъде дълбоко какъв съм, нали, като природа, аз съм хеви метал, аз съм огромен, безнадежно влюбен фен на Металика. Последен въпрос. Ако трябва да кажеш едно изречение на нашите зрители, ако ти гледа цяла България, какво би казал? Какво ти идва от душата да им кажеш? Каквото би ги мотивирало? Кажи аз не съм... Някакъв твой апел, слоган. За съжаление не съм толкова умен или съм достатъчно мъдър, за да знам, че нищо не знам. В моя живот всеки ден се случват неща, които тотално обръщат живота ми с хастара наобратно, както се казва. Вярвам в това, че човек трябва да бъде истински, че трябва да бъде смел. Вярвам, че страха е нашата най-голяма окова. Вярвам, че милостта е нещото, което е изключително важно. Иначе по дяволите, за какво живеем? Да си напълним търбусите. Окей, ясно, всички имаме нужда. Всеки иска хубава кола, хубава къща, спортен автомобил с някоя красива мацка до него. Трябва да станат актьори, но не и в България. Може би да им кажем да ни пушат. Аз го казах в самото начало. Не искам по никакъв случай да бъда наставителен и да имам някакъв тон на някакъв вече 56 годишен псевдомъдрец чичак. Но да, това е най-голямата грешка, която съм направил в живота си, беше, че научих цигарите. И живея с нея. Между другото, най-ефтиното нещо е това, което може да загубим. Материалното. Скъпото е това, което е в душата ни. Маро, благодаря ти. Благодаря, за мен беше професоре. Чест да те имам в това студио. За мен е чест да си мой ментор и приятел. Благодаря ти. I'm poppin', see them watch like it's outrageous how this flavor got them shook like. Hold up. You can't play me, rein me in, or try and tame me. It's time to put yourself first. Don't stop believing your worth. Let it rain on. 'Cause you're fabulous. FABULOUS every day like. If you want it, come get it, no disrespect. Hello, Moto. Намери в Технополис. Домко. Интериорни вдъхновения. Направете вашия уникален избор в магазините на Домко в цялата страна, както и на нашия електронен магазин domko.com.